Господине, как се казвате ви? Васил Христо Василев съм, отето кое съм. Така, преди да дойдете тук на преглед, как си чувствахте сърцето и изобщо как се чувствахте здравословно? Не бях добре, тъй като сърцето ми прескачаше, да. Имах аритмия, да. Високо кръвно, кръвното ми да. Беше 220 на 110. 220 на 110, доста високо. Доста, да. 220, до такива степен граница се стигал. Да. Пиеха лекарства и за сърцето пиех, но не ми помогнаха и затова едно при вас. Първият път, когато изпих билките, която да. Я давате за въвеждане на организма, за изчистване на камерата, на черния дроб и излъчката, още първата нощ почувствах коренна промяна. Все едно, че не съм същи човек. И казвах ти, че... Сърцето, преди това към 2.30-3 часа, просто като че и се обръща на чингел, закачено. Да. Но след като още първата нощ, вече това нещо го нямаше. Изчезна напълно. Първите 2-3 дни седна, че не съм същия човек. И нещо друго. Аз от как започнах изпия билките, спаднал 18 кг. Тогава ми те паднаха? От тогава за 6 месеца спаднал, даже за 3 месеца спаднал 18 кг и вече 3 месеца ги поддържам 92 кг. Това са били излишни течности? Да, излишни течности, да. Да. Добре. Чувствате се по-жизнен? По-добре, много, много по-добре. Аз не съм същия човек. От тогава до сега не сте имали проблеми с сърцето подобно? Когато изпадна така нервна криза и леко преживяване, да. И се почувствам, иначе не. Иначе не. Да. Кръвното? Кръвното обикновено е 130-140 на 80-90. Ето вече в рамките на нормата. Много в рамките, но има моменти, когато пак се вдигне, малко се вдигне. Но не е стигало тия 100? Не, 220 не. Но стига 170 на 100, 180 е стигало. Да. Но разликата е? Огромна. Да. Добре, благодаря ви.